Pa vi ste naši, čičo! Radne ne stile. Трябва да е брат. И дойдохте вашето нови наши сладкиши. Дълго време не немаше, затоа сега не има. Да, сега дойдохме повторно на нашия канал. Значи, фака. Знаете причините, гледате, стои мъмния, защото няма видна и видео, но не върска. Не няма много, не е Работата си работа. имам. Що, курсицара, Работата си работа. Да, имам YouTube си YouTube. Кога да снимаме? Или. Айде. Всичко снимам разсъда. Значи, днес отиваме на необичайна игрица. Обичайна за никого. Да. Не знам колко ги види интерес, ама ти видим, например, те ова балона сега. Го пушам и го мам. И сега трябва брат ми да Сега тръщам. мам на брат ми например. Я трябва да тръщам, хоп, да не ми падне, па брат ми тръща, по-ми тръща. Тръчаме сите, лево, десно и напред нас. И видеото почне, да. Кой е те? Започне. Да, започне. Айде. Да, нормално, нека си падне позиция. Реча А позиция. нормално трябва да тръча на СКД. Да. Де? Не съм да застанем А, на тъж. слушай, маси, кръвите не видим. Айде. Почне. Айде. Ей! Ей, ми падна. И падна на много. Завърши видеото. Колко това е това, значи това вече. Това съм видео. Брат ми не може да тръча. Айде. Айде, още. Айде. Уши Айде, нула за мен. Да му видим за той. Три думи. Айде, ти да ми. Буди. Ема, ти го фърляш долу и после не може да го хватиш. Това е, не. Не, мало. Како ли го тупре? Да си годим си баба по масичка. Айде, почни да ти сега. Айде, Нема. Да, добре, хайде. Това е. Йо! Нямаме позиция! Значи, добре. Брат ми взимаше душата сега. Айде. Рули! Опа! Не се важи колко пари на душа. Да. Ти, айде. Она пуска си на носите. Добре, така е. Ти викам да не ядеш много. Я! Не, фай! Да се кой начин, бе. С криви да го фатим. Не, сила е! Защо? Само. Айде, дошъл. Ау, бате. Много надишай. Измочена позиция. Така е. Да, ще ви видим идеално хора, да отморим по полоса. Айде. Добре, да хвати мърза, не ми да снима. Не, шо. Ще ми го да не фаги мързко. Ай, kako me premaš. Vreme to da ti.
Свеќе. Ова не е тоа што беше пресија. Немој паня. Ајде сега да се издишиме јако. Правиме пауза и идеме луѓе. Тоа беше тоа за ова видео наши статиши. Као што гледате од 2 минути трчање, течеме од потот, дишиме ко песови, ко све, не знам. Нема врска, тоа е тоа. Се надеваме дека ви се допадна ова видео, не заборавајте да ставите лайк, стигна да субскрайб, звончето таму за notification, и стигаат од нашите прекрасни видеа. И не заборавајте дека вие сте наши, Чичо! Чао, вие! Да, утре правиме едно ново јако видео, ако успееме да го стокнеме секој што треба, реши, бака брасе. И тоа беше тоа, да поздравиме наши двеца фанови, наши двеца сладкиши пациенти. Поздрав до Ангелов Official, поздрав брате. Гледате као стикери имам, гледате, Cute Pandas, Грменица. То и Миле Ивковски. Поздрав до вас, двеца браќа. Миле Китич, брате. Поздрав до И тоа беше тоа, се гледаме на видео. Бра! Ген, ген!